В най-богатият и най-красивият сезон есента Стралджа отбелязва своят празник. На 8 ноември за пореден път камбаните на храм Свети Архангел Михаил събраха жители и гости. По традиция всеки остави цвете, запали свещичка за здраве и надежда за утрешния ден, че ще бъде по-спокоен и по-добър. На празничната света литургия присъства и ръководството на община Стралджа. Да честитя празника на всички свързани по някакъв начин с Стралджа, жители, гости, хора, които са били в нашия град, вече не са или пък имат намерение да дойдат тук да живеят. Първо им желая здраве. Здравето е най-важно. Може би те пандемии последните няколко години това ни показа, че по-важно от здравето няма. Така че нека първо стралджани и хората свързани с нашия град да бъдат здрави. Използвам повода да честитя именен ден на всички хора, които празнуват днес. Определено Стралджа се гордее с този храм на толкова много години. На всички жители на Стралджа очакванията са за един по-хубав празник, който ще донесе желано настроение, радост и гордост.